Здравейте! Сега, днес решихме, че ще си поставяме цели за лятото, за нашия YouTube, TikTok, Instagram и така нататък. Ще направим общо взето Vision Board, който ще си го сложим, аз ще си го сложа на тапета на лаптопа. Аз ще си го принтирам за тефтера, който имаме като взимате някакви видеа и си пишем какво да снимаме, какво да правим и така нататък. И там ще го лепим на кориците. И да ви кажем какво означава Vision Board общо взето. Това е нещо, може с снимки, може и да си напишеш там неща, каквото искаш. Като колаж с текст или с снимки, в който си поставяте цели, които за са определено време, които искате да постигнете. Да, тези цели са визуализирани, т.е. са показани. И идеята е, че трябва да ги поставите някъде, където често ще ги виждате, че да може подсъзнателно да си ги поставяте пак, ако сте ги забравили. И да не ги забравяте. Да не ги забравяте, да. И идеята е, че общо взето е Law of Attraction и да се привличат нещата към вас, да ви се създадат в реалност. Да. И ако вие се занимавате с YouTube и искате да направите нещо подобно, нямате идеи, сега тази кака ще ви покажа как се прави. Взехме си таблетче. Чакай да покажем. И свалихме ето тези двечките приложеница. Сега разгледахме Pinterest за много снимки. Предишно, всъщност, къде ще ви го сложим? Ще ви го сложим някъде клипчето, където ги разглеждахме. Да. И намерихме доста снимки, но не знам дали ще ни трябват още. Ще видим. Намерихме 20 няколко снимки. Ако нещо ни трябва, то ще си изтеглим. Ако ни трябват някой, ще ги имаме. Да, в Pinterest ще ги обработим от таблетчето. Показвай снимките. Снимките, лепенките. Да. Само така може да... така може да го покажем. Сега толкова. И да, това е. Айде. Готови сме за снимките. Всичко тук са... Така. Сега почваме обработката на колажчето. Вие ще виждате. Добре, че го видях това. Трудно да се работим. Чакай, нещо липсва. Тая има. Добре. Така съм. Добре. Сега даваме нататък и трябва да ги потърейким. И ще го направим така. Ето тук. Сега свършихме общо взето колажчето. Сега слагаме последната снимка и затова решихме да включим видеото. Така. Да. Добре, сега... Оле, какво е качеството? Не, добре. Сега... добавяме последната снимка. Сега не бъгва. Сега да видиш. Сега ни го разчасвам. Ако искаш тук да добавим новите. Да, и добре, ще бъде. Трябва да... Да, само да такова.
Абе, направо го махам. Да, и така. Супер. Apply. И сме готови. Сейф. Така. Нещо, което ще правим е нов тапет, или какво се казва? Тапета, корицата в YouTube. Да. На наши снимки, тъй като сега е само някакво Небе. Да. Регистрирам. И това ще правим сега и ще ви покажем как е. А, това е готовото. Правяме с корицата. Да. Корицата е настрани. Е това. Е така. Е, след полива. Добре. Та, като цяло, да ви кажа, че Vision Board са много хубаво нещо и че ние си правим постоянно, защото и между другото е приятно за правене, малко или много. Абе, хора без работа. Дайте ни Vision Board, махнете го от това училище, ще си говорим по-добре. Да. И мислиш ли, че работят? Малко така да поговорим с хората, не само да им показваме. Да. Работят? При мен много неща се бяха сбъднали. Аз в моята стая много такова голямо табло върху един картон много голям. Не, той е един кашон, такава стена от кашон много голям. И там си бях залепила един тапет и върху него си лепях и снимки. И като цяло там е Vision Board-а. Ние много често правим такива някакви неща за манифестации. Може някой път да направим клипче, когато Ще ви интересно ли? Да. Кликаме на коментарите. На коментарите. Така казва ония стои от Незабел видеята. А. Напишете на коментарите какво ви е интересно да гледате при нас. И като цяло доста неща са случвали. Не сме сигурни дали реално са тези неща или просто... Може би не се случват заради тях, но те помагат да се настроиш към тях, че наистина ги искаш, защото вече ги имаш и написано с едно. Написано, налепено. Направено. Зависи, защото имаме и такива тефтерчета след написани. Аз принципно какво имам? Значи имам едно сърчице от нея тефтерче, което между другото сега трябва да си го направя за лятото, което за първия срок от училище, за втория и за лятната ваканция си правя такива цели, в които цяла страница с цели, които искам да направя. И общо взето тези, които наистина работя към тях, се случват. Но тези, които въобще не се занимавам, не се случват, което е нормално, тъй че това просто помага. Ти помага да сетиш какво искаш и да си го направиш, защото иначе ти забравяш и си дърче. Само, че интересното е, че аз не ги гледам тези цели. Да, но така си ги написал и знаеш, че си написан тук, като си само в мозъка и ти ги забравяш. Да. Не ги помниш. Отделно какво правихме там? Какво имаше? Всяка година в началото, т.е. в края на предната година, си правим едни листчета. На Нова година общо взето. Преди Нова година. Да. Си правим листчета, на които пишем какво искаме да се случи през новата година. И така вече трета година, по 2004. Да, и накрая на годината точно на Нова година, на 31 декември, ходим в една рекичка тук. Няма да ви казваме къде сме, да не отвлечете. И там... Как се изглежда въртително? Да. Няма нищо. И ги горим. Да, и там ходим и ги горим. Да знаем, че никой няма да види наши стари желания. Да, и новите ги забутваме в места, в пликове и ги слагаме в всичко. Да, тази година... В принцип ги разменяме, ама тя забравя да ми го даде. Не. Аз изимам при нас и горе на тавана има много кашони работи, ги пъхам там и последния път дори знаех къде са, но излезнаха. Точно преди да ни дойде времето да си ги показваме, те излезнаха от някъде си. Много малко ги правиш и така няма да стигне. Друго нещо, което правихме, наскоро имаше там някаква си луна или какво било, не помня аз, на която викаха, че било перфектното време да направиш тия манифестации и глупости. И си бяхме направили какво беше? Листове с неща, които искаме да ни се случат. Нещо беше като ритуал, много интересно като цяло. Как беше? Че не го помня много. В една вода, там на един лист пишеш си нещата, след няколко
една вечер или 3 вечери стояха мокри, в пликче, после ги пъхаш в някаква дупка и там си стоят завинали. Докато някой ден случайно някой не ти ги изкарал там и ти видиш, че вече са сбъднали. Да. И между другото, някои от нещата ги помня. И идеята е още, че нали, след време ти ще забравиш за тях, че съществуват, но това ще не се е случило, както виждате. Но като цяло някои Като цяло ти не се сещаш винаги за този лист. Си забравяш за него. Въобще не се сещам за този лист, Ето. рядко съм. Но има, мисля, че 2 неща горе-долу помня, 2 или 3 неща оттам помня. И мисля, че до степен едното не че се случи, но пък в същото време и се промени в моя полза. Кое? Ами, Сподели. и така. И общо зато този ритуал беше интересен, но ще видим какво ще стане. Ако искате, може да направим такова видео, в което ви споделяме как използваме карти Таро, такива кристали работи, защото преди време много се интересувахме с такива работи и си бяхме накупили 1000 кристали. Да, даже в TikTok има едно клипче, как си купуваме някакви нови. И дирим по главната в Пловдив в магазинчета и половината са затворени в най-голямата жега. Значи тогава хора беше 40 градуса. Като влезахме в мола, треперихме от студ. Толкова бяхме потни. О, да. Че като... Даже ние в кой рез бяхме? Бяхме в 17. Това ще там стане беше... много грозно така. Не знам, много са шарени снимките. Много грозно. Им друга идея. Не, пак това ще използвам. Да, цяло много се занимавахме преди с такива неща. Вече чак толкова не. По-скоро си правим, нали, там седите. И това е. Не знам какво ще правя в YouTube. Банър. Ами, леко така се отказахме от фончето в YouTube, тъй като стана грозно. И ще видите, защото като говорихме тя до крещата, ще видите. Ето тук ще... Да. Просто снимките са много шарени. Махи тия колене, че не се виждам. Снимките са много шарени и ставаше изглеждат грозно, да. отвратително. И пък и не ни трябва реално. Ще направим по-хубаво. Да ми пратиш някаква снимка как си принтирала листчето и го Добре. залепяш. Защото малко така, да. Да се види, че го... Да, и аз ще покажа скриншота от... Не, ще се снимам лаптопа, как е вече качено. И ще ви го покажем. И ще ви го покажем. Това беше видеото, но да ви е харесало. Да коментирате долу какво искате да видите от нас и също дали искате да видите, да чуете от нас повече за тези манифестации и глупости. По-скоро да пише по-интересно да гледат и ние ще снимаме нещо подобно. Да. И това е всичко от нас. Харесвате? И се абонирайте, защото... Да кажем пак нашата кауза. Събираме пари за психолог. Ще го казваме във всяко видео по 5 пъти, ако трябва, но моля ви, абонирайте. Трябва ни 1000 последователя в Instagram, в TikTok ни трябва 10 000 и в YouTube ни трябват колко? 1000 също абоната. За да съберем парички, да може да я заведем на психолог. Ще снимам видео, ако трябва с това. Ще снимам как я нося в една турбичка, ще я набухам вътре. Такава с колелца, нали, да ще пазарите се колички, дете с такова, да бушкат кучетата вътре, и така ще натоваря и ще закарам в някакво отделение за болни хора. Не знам. Червената книжка. Ай, чао!